Чиста победа, успешен край на годината. Коментара ви за срещата, да почнем с това. Първо, благодаря. Второ, Славия показаха още веднъж, че са добър отбор. Аз мисля, че тяхното класиране отговаря на това, което играят като игра и представянето им. Отбор, който като нас доста време с доста футболисти, заедно с един и същи треньор. И мисля, че подходихме сериозно. Първото по време те имаха инициативата, второто с промените ние взехме инициативата и мисля, че заслужено продължаваме напред. Ще да попитам за предполагам, че нещо с зимната подготовка. Кога разпускате футболисти? Кога ги събирате? Разпускаме ги веднага сега. Събираме се на 5-ти. Цялата ни подготовка ще е във Варна, както по-предните години, изключение на последната. Имаме 4-5 контроли тук, тъй като и времето почваме на 5-ти, на 7, 8, 9 де-факто започва февруари първенството, така че това е. Последно да кажете с Клаудио Кешеро, окончателно приключва с Черноморе и с футбола или си оставяте някаква вратичка? Аз се надявам да има някаква вратичка, но това, което последните ни разговори са, че приключва. Така че не е приятно. Другото, което нали, знаете за напуска Арена, който трябваше да продължи с нас. След преотстъпването трябваше да подпише договор. Изненада ни, че отказа да подпише, тъй като имал друго предложение от чужбина. Малко некоректно от него на страна, но уважаемо решението. И долу-горе това са нещата. Това означава, че като цяло може би ще се наложи така на тези два поста да търсите нови футболисти. Прав ли съм? Предвид... Не, аз мисля, че специално за вътрешни халфове имаме Берг, имаме Начо, който така постепенно показва това, което искахме. Няма там да търсим. Със сигурност атакуващи хора, един атакуващ човек трябва да потърсим, ако Кешеро естествено се откаже наистина.